Здравейте, приятели! Аз съм Тодор. Днес ще приготвя пилешки крилца на фурна. Ето и необходимите продукти. 1 кг пилешки крилца, измити, почистени и нарязани на 2. 50 мл бяло вино, 50 мл соев сос, 40 мл олио, сокът от 1 лимон, 50 г мед, 2 скелетки чесън, нарязан на ситно, и черен пипер. Започваме с приготвянето на рецептата. В голяма купа сипваме бялото вино, соевия сос, олиото, чесъна, сокът от 1 лимон, меда и малко черен пипер. Разбъркваме да се смеси всичко добре. Слагаме крилцата в маринатата. Разбъркваме да се овкусят добре. Покриваме купата с треч фолио. Слагаме крилцата в хладилника и изчакваме поне 2 часа. 2 часа по-късно, време е да изпечем крилцата. Подреждаме ги в тавичка с хартия за печене. Заливаме ги с останалата марината. Слагаме в предварително загрята фурна на 180 градуса с вентилатор в долната част на фурната за 50 минути. 50 минути по-късно, току-що изкарах крилцата от фурната, сега обръщаме ги обратната. Сега връщаме крилцата във фурната за още 10-15 минути. Приятели, 10 минути по-късно крилцата са напълно готови. Искам да ги видите как изглеждат. Толкова са апетитни, че наистина нямам търпение. Всички аромати от маринатата са попили в тях. Сервираме в една чиника. И накрая слагаме резен чилимон. Това са моите пилешки крилца на фурна. Това, приятели, е моето предложение за днес. Ако ви харесват нашите рецепти, давайте палец нагоре. Така много ни помагате, за което ви благодарим. Пожелавам ви хубав и успешен ден. Довиждане и до нови срещи!